Аз съм Ирина Недова и имам честта да съм председателка на Асоциацията на европейските журналисти в България. И за мен наистина е чест представянето на тази книга, на този труд, който е плод на съвместните усилия на журналисти от Асоциацията с фондация Фридрих Науман. Това е едно изключително издание, защото ние знаем, че темата за дезинформацията е многократно изговаряна на теоретични конференции, на места, когато се говори за състоянието на медиите в световен план. Обаче, това, което държим в ръцете си, е наистина едно много точно проникновено изследване на всички модели, по които се прави дезинформация, свързана с коронавируса. В крайна сметка, ако има нещо опасно в дезинформацията, това е директно заплахата за човешкия живот. И наистина тази карикатура на Пеню, която е зад мене, показва точно тези дилеми, съмненията, които се експлоатират от конспиративните теории. Това, че на едното тирамо може да има някой, който прошепва вакцинирай се, и това да е някой, който иска да ти навреди, и от друга страна друг, който се представя, че е ангел и ти казва, бе, не се вакцинирай, примерно, а всъщност може той да иска да ти навреди. Това тежко навигиране в фактологията и кое е истина, кое не е, къде е науката, къде е научния консенсус, е едно от най-големите предизвикателства пред журналистиката днес. За жалост, дезинформацията е явление, което не може да бъде преборено с една книга или с опровержението на един нитен дълъг процес, който трябва да бъде извървян и никога няма да свърши, може би. Защото ние живеем в среда, в която медиите са поставени пред огромното предизвикателство на социалните мрежи. Социалните мрежи, техния бизнес модел, съществуват на базата на слухове, непроверени информации, откровени лъжи. Това продава. Сензацията продава. И за да се борим с това явление, ние трябва да правим повече от добра и професионална журналистика. Така че това е борба, която никога не свършва. Само че бих искала да кажа, че изданието по хроники на инфоденията и текстовете вътре съдържат неща, които анализират в дълбочина моделите, по които върви дезинформацията. Така че вътре в тази книга има неща, които няма да остарят. Те ще бъдат валидни и след като сме сигурни, че да, 2020 или 2021 година сме показали несъстоятелността на част от тези конспиративни теории. Защото тук има показване на начина, по който функционира конспиративните мислене. И сега може да се нарича причината да се вижда в измислената причина да се вижда в някакъв технологичен феномен или пък определени личности. След 5 години те могат да се сменят, но моделът на дезинформацията ще е същия.